Упражнение Добро утро. Изходно положение от стоеж. Краката на ширината на тазовата кост или малко по-широки. Ръцете до главата, вдишваме и се навеждаме напред, а таза изнасяме леко назад. Отпускаме се паралелно до земята. На издишване се изправяме. Колената са фиксирани, те не се движат. Движението е едносъставно и работи само тазобедрената става. Гърбът изправен, лопатките ги държим ниско долу, шията се явява продължение на гръбначния стълб. Повдигането става с седалищния мускул и задно бедро. Много важен момент тук е при повдигането на корпуса нагоре допълнително да съкратите мускулите на дупето. Трябва да чувствате леко напрежение в дупето и задно бедро. За начинаещи могат да работят без утежителите, за по-напредналите могат да си позволят да работят с лост. Моята препоръка е да не се набляга на големите тежести, тъй като когато ни стане тежко, започваме да вдигаме с кръста, а не с мускулите, които са ни цел. Освен това, има опасност от разширяване на талията.